До сега в къщата на инфлуенсърите. Здравейте, аз съм Яница. Аз много яко не готвя и съм много як не инфлуенсър. Абе, това съм си аз, бе, човек! Майка ми седи и ми вика, дай да продадем тостера в къщи, да може купим хубави обувки, така да изглеждаш добре за инфлуенсърите. И аз викам, мамо, какви обувки ще вземем за един тостер? И заради това продадах сестра си Грозденка, да си купя Гучи. Здравейте, аз съм Богофеста. Само да ви попитам къде сме. В къща на инфлуенсърите в Гърция. Аз излязах да се разкарвам из Витушка, малко да сръбна една лека чашчица. Аз къде се озовах? Здравейте, аз съм Габчи. Не обичам дълбоките разговори, защото съм тъпа. Здравейте, аз съм Петя и съм много адаптивна личност. Тук е малко по-хладно. Вижте как се адаптирам. Адаптирам се. Адаптирам се. Адаптирах се.